Здравейте с новините по света и у нас. Старт на парламентарния сезон. В сутрешния блок на БНТ основните политически сили обявиха, че в оставащото време на края на този мандат ще насочат внимание към приемане на промени, които да гарантират както правото на вот, така и здравето на участващите в изборите. БСП потвърдиха, че отново няма да влизат в началото на заседанията и ще оставят на управляващото мнозинство да осигурява кворума. Всички партии уточниха, че са готови да участват в изборите без значение кога ще е датата. Проблема е, че мандата на сегашния парламент стича на 26 март. Ако изборите се проведат максимално късно на 23 май, например, означава първо 2 месеца без парламент и после още 1-2 месеца пак без парламент, докато се конституира новия парламент, докато се оформи мнозинство в него. Това са едни 4 месеца в една много сложна ситуация. За нас водещо е изборите да са в срока, който е отреден от Конституцията, като водещо е запазване здравето на хората и възможност за добра изборна активност. Относно това, което каза господин Биков, че всички са готови, институциите са готови за избори, очевидно, че не са съвсем готови, след като най-малкото още нямаме сключен договор за доставката на машините, с които трябва да се гласува. Не направи според мен правилно президента нещата, но това, разбира се, е част от в неговите правомощия и неговия екип. Обяви първо датата, после направи консултациите. На консултациите всички партии се съгласиха с тази дата, така че вероятно 28 марта е на дата, която е възможна. Към днешната епидемична обстановка в страната и нивото на заболеваемост е определено 28 марта е подходяща дата за провеждане на изборите, но в крайна сметка, когато и да излезе прословутия от указ, с която и дата да е, ние не разчитаме на кампания от един или два месеца. Нашата кампания се води вече 30 години. Все още има общини без електричество след поройните валежи от последните дни. Наши зрители от община Своге сигнализираха, че от неделя няма ток и връзка с екипите на ЧЕС. Обилните валежи затвориха и пътища. В Бургаско е преляла река Велека, заради което е затворен пътят между Ахтопол и Резово. Затворен е проходът Петрохан. След безсънната нощ, заради придошлата река Маринка, хората, които бяха евакуирани от вилно селище Черниците, все още не са се върнали по домовете си. Аварийни екипи са отводнявали къщи в селата Мировяне, Требич и Волуяк тази нощ. През днешния ден ще продължат да изпомпват водата от къщи в район Нови Искари, Требич. Продължава и денонощното наблюдение на нивата на реките, преминаващи през територията на София. Към момента се изпълняват всички маршрути на градския транспорт в столицата. От днес е създадена организация екипи да започнат да описват щетите от наводненията. Хаджи Димово, където бяха наводнени десетки къщи и земеделски земи, ситуацията също се успокоява. Хората от селото казват, че не помнят такова бедствие. Смятат също, че заради добива на инертни материали са подкопани защитните диги. А за щетите, които са нанесени, на кого да се оплачим и какво да търсим? Съчувствие или състрадание? Просто единствената им молба, въпреки че знам, че няма как да стане, да се изградят на ново съоръжение, тези диги да се възстановят. И следващата ми точка, един път завинаги трябва да се реши въпроса с пословутите пресевни, защото на 53 години до преди 15-20 години тези аномалии ги нямаше. Откакто взеха да работят тези пресевни, те постоянно гребат инертни материали и всички виждат, че дигите точно там отиват, но никой не взима мерки. Пострадалите от наводненията ще могат да получат еднократна финансова помощ от Агенцията за социално подпомагане в размер на 375 лева. За целта се изискват възможно най-малко документи, като подаването им може да стане и по електронен път. Краен срок за кандидатстване за помощта няма, това обясни в ефира на Денят започва Ивайла Касърова от Социалната агенция в Перник. Необходимо е кандидатстващите да отговарят на определени критерии. Тези средства могат да бъдат получени след като се депозира заявление, декларация в социалните служби. Тези лица и семейства, които имат нужда, буквално в следващите дни и от вчера всъщност могат да подадат тези заявления в дирекцията социално подпомагане, за да можем ние по най-бързия начин да направим, да извършим социалните анкети, да ги обработим и съответно да помогнем на хората. Към новините отвъд океана, долната камера на Американския конгрес подкрепи резолюция с призив вицепрезидентът Майк Пенс да се позове на 25-та поправка на Конституцията, за да отстрани от длъжност президента Доналд Тръмп.
25-та поправка позволява на вице-президента с подкрепата на основните министри да обявят президента за негоден да изпълнява длъжността си. Пенс отказа да го направи. В писмо до председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси, Пенс се аргументира, че подобно действие не е в интерес на страната. Следващата стъпка е гласуване в Конгреса за импичмент на президента. Може и вариант за негото отстраняване. Това е процедурата по поправката 25-та, импичмента, който трябва да мине по процедура след това в горната камера, Сената, с съдебен процес. Време за това няма. Дори да се гласуват ли импичмента, необходимо е да се обсъди тази съдебна процедура в горната камера, а тя може да започне най-рано на 19 януари. На следващия ден Доналд Трамп ще бъде свободен гражданин. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение. А след малко синоптичната прогноза ще ви представи Павлета Терзийска.